Вечери, сега отиваме за 24 часа да нощуваме на Дунавски остров, посредата на Дунав. Острова е пълен с диви животни, прасета, чакали. Нивото на водата се покачва вече за 5 дена, се е покачило 4 метра в отвест и евентуално може да ни залее, така че ще си направим укритие или къща от найлон. Останете, за да видите, аз сега влизам да плувам до там, след това идва лодката с багажа. Ай! Хора, никога не плувайте в Дунав, това е в реката, която взима най-много жертви. Има водовъртежи, аз като дете съм плувал по средата на Дунава, пускали сме се от невероятни места, но сега и 500 лева да ми давате, няма да го направя. Просто там, откъдето минах, няма течение, така че дори и това не е разумно. Внимавайте и никога не плувайте в Дунав, защото е твърде опасно. Сега правиме бивака и след това влизаме навътре в острова, да открием едни локви, в които се предполага, че има риба и никой не е ходил и са непристъпни. Дали ще успеем да стигнем до там, ще разберете след малко. Сега, хора, ще си направим убежище, така че ако дойде водата вечерта, което е напълно възможно, пуснат ли железни врата, може да се качи нивото с метър, както се случи преди няколко дни, и нашата палатка да остане под вода. А това съм го виждал, как палатката е на половин метър. Затова ще си направим убежище, или по-точно къща, с етия рула. Останете, ще бъде супер интересно. Тук имаме голям power station, зарядно, което е способно дори да зареди Тесла за 3 часа. Тази джаджа я зареждате напълно за 1 час, след това може да си заредите колата за 3 часа. С соларният панел може да го заредите от 3 до 6 часа. Сега ще видим и соларния панел. Това е соларния панел, за първи път го виждам. Може да се закачва и с карабинери и да видим как да го включим. Има опътване как точно може да го поставите. Елементарно е. Помежду другото, този соларен панел и това зарядно ни го даваха нашите приятели от DiceBG. Сега монтираме панела, да сме сигурни, че ще заредим батериите на телефоните. Моят iPhone издъхва до обяд, като снимам видеа с него. А, ще трябва да го заредим, защото нощта ще ни е нужно. Ако ни залее Дунава или се случи нещо непредвидено, трябва да може да се обадим. Така че ще си направим първо power станцията и почва да събира слънчеви лъчи точно след малко. Сега си зареждам батериите от GoPro-то и телефона, понеже батерията свърши от предишните риболови за разпер. Може да ги видите в няколко клипа зад канала. Мушкаме този кабел и е свързано. Толкова е просто. Ето как трябва да бъде панела на 90 градуса. Първото и най-важно нещо е включваме USB-C-тата. Включваме батериите, да видим дали ще сработи. И включваме и телефона. Телефона почна да зарежда. Зарядното не трябва да е на директно слънце, затова има много дълъг кабел. Това ще го пуснем по-натам във видеото. Най-якото нещо на EcoFlow е, че има App EcoFlow, който може да свалите за Android и за iOS и вече да си проследите кое, как и какво. Колко време се е заредила батерията, дали ви зарежда, колко ви е инпута, колко ви е аутпута и много други джаджи, които... А, е, тук имате за кола, charging speed, може да си ги разгледате. От апа може да намалявате или увеличавате скоростта на зареждане от 100 вата до 300 вата. Общо взето имате много интересни опции, които може да разгледате в апа EcoFlow. След като пуснахме да се зареждат нещата, правиме палатката, правиме убежището против наводнение и отиваме в средата на острова. Сега ще пуснем дрона, така че да с него да намериме къде е това езеро и да видим има ли риби в него. Ами направо трябва да е. Мислиш ли? Да. Чакай, сия, според мен беше... А, ай, това какво е, бе? Не. Това е някаква палатка в лагера. Направо? Да. Да влизаме във вътрешността на острова. Влизаме при прасетата. Как ще минеме през този пресечен терен? Е, сега почва интересното от клип. Дали се е скрило дърветата или е голямо? Ми, не е много голямо, но трябва да се види. Не знам, дигам го на 150 метра, човек. Оп, ето го, това ли е? Май да. А? Да.
това дали не е основния? Не е основния. А? Не е основния човек. Виж, той сплитнява. Да, тук е плитката част. И тук е, тук е, е, тук е, е това ли е път и истината и живот? Е, тая е дупка. Тук, да. Чай, че падна батерията, трябва бързо да го връщам, защото е на 20% и ще изгърми много лошо. Ето тук е мисията невъзможна, бе, брат. Тук ли сме ние? Къде сме? Не. А? Е, тук сме ние. Еми, добре. Ето е лодката. Да, добре, свалям. На косъм се разминахме да удавиме дрона. Аз вече съм го давил един път на този остров, то същия дрон, първото му мятане. Пускане, да, аз па мятане. Мята ми се. Тръгваме сега, палиме и отиваме да търсиме тая дупка, която я видяхте на картата за много малко. Почваме да правим основите. Давай павка да направим основата. Това ще ни служи и против капане на комари. Помежду другото, най-опасното същество на този остров не са прасетата, не са чакалите, еми са комарите. Точно след малко ще бъдем изядени. Ще ви покажем няколко хака за комари, които могат да ви спасят. Там зад нас е джунглата. Вчера на слънце, 12 на обяд, ни изядох. Днеска има вятър и това ни спасява. В момента, но вечерта ще бъдем изядени. И ще има кръвозагуба. Това убежище го видяхме в YouTube. Но на мацката и се получаваше много по-лесно. Ще остава кредит на мацката, която е измислила това бомбоубежище. Че това ми подпали ръцете. Е така, няма ли да е по-лесно и по-бързо. Дай сега да почваме основата. Е, от тук. Подай ми го долу. Сега го правим с едно като легло. Ехе, то станаха мага, бе. King size bed. Magniflex 40 см memory piano. Почва да заприличва, хора. Да видим дали ще издържи. Къщата против наводнение вече ни е готова. След малко влизам да видим дали ще ме издържи 91 кг и тук може и да се предпазим от комарите. Почвам да влизам. Момента на истината дали ще оцелее къщичката. Малко входа не е откъдето трябва, но да видим. Мисля, че ако разпределят тежестта си на 90 кг пор... Хора, стана! Стана! Браво, бе! Стана! Хора, мисля, че се получи идеално. Сега малко правиме заслона и дори и да завали, няма да има никакви проблеми. Е, сега ще го направим и против дъжд, така че няма да има никакви проблеми, хора. Направихме къща за 40 лева с най-яката гледка от острова. Водоустойчива при това. Сред природата с мега-яката гледка. Идеалната къща. Заслужаваше си. Ей! Мене няма ме хапат комарите и дивите прасета. Оператора да му мисли. Ако завали, ще прогизне аутдор приключението. Хачикът на пече слънцето, перфектната сауна. Къща и сауна в едно. Свалих 2 кг само докато тествам. Това ще е вечерното убежище, хора, защото иначе работата не е на добре. А сега пускаме дрона и отиваме да търсиме локвата преди да се е стъмнил. Хай! Хора, влезнахме в сянката, тръгваме да търсиме локвата, ще бъде страшно приключение. Не знаме дали изобщо ще успеем, но ще опитаме. Другото, което е големия проблем, слънцето леко позалезе. Ще се надяваме да излезем по-бързо, така че да не ни хване тъмното, защото не знаем точно къде се намираме. А, тук няма ли някаква? Това локва ли е, бе? Виж, да, и това е мини локвичка. Няма да видим, ев такива мини локвички, ако се сещате, зимата хванахме много, много и дребни риби. Да видим, ама тая сега се е напълнила, не ми се вярва да има нещо в нея. Да, нищо не помръ... пак ми влизам в окото. Комарите са ненормална работа, точно това ще я ви казвам. Сега съм си взел нещо против комари. Малко по-късно ще направим тест Езуко срещу
а оттам Tropical, да видим кое ще издържи повече. Но за сега... Но за сега се пръскам целя. Горе-долу можеше да... Това е тъпото, че на усет малко ще го кара. Абе, баяна вътре влезнахме с дрона, човек. Абе, да. Поне още толкова имаме навътре. Навътре и натам. Абе, ходене си е. И тук вече почва да става мисията невъзможна за ходене. Слагаме очилата лич, да не ни изкара нещо очите, защото почваме да влизаме в дълбоките джунгли. Супер, вече почна да става интерес. Тук вече змии, гущери, какво ли не, но поне е сянка. Лошото на сянката са комарите, както ви казах. Тук е интересно, е пресъхнало. Целиме дърветата, а павка? Направо сме. Дърветата? Да. Тук не е стъпал човешки крак, така че... Наляво? Да, целиме чистото. Е тука, само е тука искам да ви покажа. Вижда ли се леглото, човек? Ето тука, фу, че комари много бе. Вижте колко ясно изразено е леглото на прасетата. Е тука са лежали точно прасетата. Виждате ли как тревата е оттъпкана, цялото стадо е лежало и мирише на свини. Да бе, виж къде си направи лежанка бе, брат. Вечерта ще е интересно. Ще ги чуваме, ще, може би ще чуваме чакалите и може и да видим някое прасе. По-добре вечерта, отколкото сега. За всеки случай сме взели оръжие, но няма да ви го показвам. Гледай, не си щупиш глезън. Не знам дали се вижда добре, но пред мен е цял рояк от комари. Навсякъде са. Аз си напръсках цялото лице и са навсякъде. Нямам си, ще си на идея. Това лудница е още 30 градуса. Само да не настъпиме някое прасе тук. Близко ли сме, паска? Да, още малко. О, това е добре. Интересното е, че тук обаче 100% са и някакви животински пътеки, брато. Мислиш? Тук вече... Значи в момента... Знаеш какво, дай да станем да излизаме вече. Ето е водата. Това не беше ли гръм, бе? Дали имат право да ловят? Да, ето и водата, вече има вода. Мислиш, че вече сме на лохвата? Дълбоката част, или? Трябва да видим. Има вода. Добре, намерихме горе-долу лохвата. Да. Плитката част. Плитката, да. Ма виж колко ама ще има ми... вода. Може ти трябва да ходим към дълбоката. Да направо да излеземе в дълбоката част на лохвата. Как още толкова? Е, тук. А, е, да, стигнаме първата. Първата е плитката част. Така ли? Mm-hmm. Тук е равно и плитко. Брат, давай се движим, защото да. Не се издържим. Значи, само да ви кажа, че Altana Tropical, като влезете тук, не помага. След малко ще почнат и да хапат. Сега само напомнят за себе си. И тук там е, гледай, не си щупиш крак, брато. Е, тук е много страшно, защото... Оплитвате се в тия лиани и край. А е тук е много вероятно да срещнем и дивите животни. В тия хръсталаци. И то в тая част на острова, където не минават изобщо хора. Брат, после предпочитам с плуване да стигна до там. Срещу течението, деца вик. Ау, ау. Въпросът е да стигнем до дълбоката част, където предполагаме, че са рибите. Вече вървиме един час в страшен бучумиш и имам усещането, че вървиме е така на празно. Защото дори да се опитаме да наприближим лохвата, вижте какво е. Няма шанс, деца вика, дори с мачете. Даже и животински пътеки няма, бе. Грух, грух! Удри, уйно! Трябва да се внимава, защото е почнал лова на дребен дивеч, като патици, пътъци и пак мога да има бум-бум, ама поне няма да са с 13 нули. Само ще засърби. Абе, тук стана малко... Според мен е тия, къде са тия дървета, са големите вирове. Е, това е много страшно, като газите в един метър и въобще не виждате къде са тъпоти. Има ли дупки? Нема ли дупки? Това изобщо се случва.
Е, това ми се струва като магистрала вече. А? От тук мислиш да правим пробив ли, бе? Да, дай да пробваме. А, е, тук се вижда вода, брато. Само внимавай да не затънем. Не, че нещо, ама леко се поуморих аз. А даже още не сме започнали. Ява, от тук да заобиколим или не? Да, да, айде да заобиколим. Добре, дай да видим, защото това ни е най-близката точка за първи път, където виждаме вода, брато. Плитката част на врато. Да, плитката част. Обаче е уникално тук. А знаеш какво се чуда? Ако почнем да газиме, дали се затъва? Защото ако е твърдо, я чакай да не си изгуба обувките. Може сигурно стега ги здраво обаче. Да, защото ако е влезнало сега, мога да не е такава кал и ще е най-добре да преджапаме, отколкото да се мъчиме, сеща се. По принцип да. Влизам, брат. Да, имаме още много. Това. Не ми даде, май това, ако мога го преходиме, ще е добре, братле. Дай влиза. Деца вика, вържи хубаво, вземи един дълъг клон. Поне знаеме, че няма алигатор. Върви се, брато. Добре, излезнахме поне. Тук са някакви треви, но поне излезнахме в някаква част. Там, където свършват комарите, идват пиявиците. Хубаво, че има дървета. Тук изглежда добре. Но според... По към брега, брато, тук почва да става хардкор. Има рибки, бе. Има такива новоизлупени, брато. Е, там трябва да стигнем. Да, да, да. Въпросът е да няма някаква яма да пропаднем. Хиляди бебета рибки се крият тук в укритията. Ще пробвам да ви ги покажа. Риба не знам дали ще хване, обаче такова приключение не съм се пускал в отдавна. След къщи на водата в огняна вода си увех от джакузито и от хотелската стая. Това вече си е мега дивашно. По-диво от това няма. Добре, това ли е дупката, в която идваме да ловим? Да. Не знам, ако искаш да ги помогнем да заобиколим. Не знам, аз ти казвам тук вече, затъвам до над... Вижда къде ми е водата. Тук ще ни е дълбок. Е, откъде да минем? Трябва много за дълбок. А, е, е насам? Насам може. Но мислиш? Да, много плътно вече. Да, не ми... Май, само тук е така в центъра мога да има. Дупка. Само тук. А ти искаш от тука и да почнем да лови... А, да, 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 тук изплетнява. Тук изплетнява. Тихо, тихо, тихо. Има дупка. Ето ще хода по корените, врато. Да не попаднем, защото тук е доста мърно. Еми, тук вече хора би трябвало да има риби. Що ми е? Тво праве? Тво праве? Паднах. А? Паднах. На дупка ли има там? Да. Хлазнах се. Ти си минал по прага ли, бе? Да, по прага. И е хузгал. Батко, само те видях как изчезна. Само видях е така, една ръка. Да, еми ето, да, да, разбрах къде си паднал. Чакай. Ето, виж... Мамо, брат! Дупка ли е тук? Каква дупка, бе, това 2 метра, бе? Ти, е, тук си тръгнал да пропадаш. Ма ти шо тръгна да изчезваш цели? Потапям се. Колко мене, потапаш се цели. Аз те видях, че тръгна да изчезваш. Аз направо съм си се потопил. По едно време само видях глава. Добре, че... Беше до мен, иначе е един бълбук, бълбук. Ела, заобиколим от тук. Виж сега. Хузгав е терена. Там, където е тревата, не знам дали ще е хузгав пак. Иначе, ето и на нашата дестинация. Ама тук, според мен, пак е дълбоко във врата. Добре, какво да минем от другата страна ли? Еми да, минем от другата страна. Сещаш ли се от другата страна, какво е положението там? Еми пак е така много рязко дълбоко. Много е рязко. Около брега, да. Да. Не, отзад не. Трябва да минем оттам от към лицето. И насам беше дълбоко. Дай да видим оттам и направо да метем от дърветата. Защото ние ще имаме каст през цялата дупка. Значи и по-по от към брега, моля се. Ай, върви с миши крачки. Защото това е някаква коса. Тук, е, тук, е, е, тук изведнъж човек. Въпрос на педия и си целия затън. Yes, там yes, там yes, има дупка между другото. Е там. Да. Добре. Стоп, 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 стоп.
тук пропада. Ето тук имаме досек с локвата, даже те съветвам да не правиме вълни, да не плашиме рибите, защото тия риби. Да, да, отсреща има дупка голяма. Всичко трябва да е в централната дупка. Значи, честно да ви кажа, имаме голям късмет, че не сме някъде в Америка и няма крокодили, до сега да са ни изяли със сигурност. Ще оставим тази пръчка, за да мога минеме пак с нея. Ето тук е точно дупката, човек. Ето тук, ако искаш вече по-тихо, да не правиме вълни, защото виж как люляме. Да не ни усетят. Ето тук оставам пръчката. Провериме дупката. Не бе, аз мисля от тук да мятаме вече. Защото е оттам мятахме ние и тук ни беше едното. Супер, супер. Е, да, сега ще излезем. Супер, правиме първите кастове. Идеално, идеално. Много дълбоко. Много дълбоко. По-насам, по-към мене, по-към мене. Знаеш какво ме притеснява, че всичко е в трева, което значи, че преди голямото наводнение е било суша. Рязко дълбоко, рязко дълбоко. До тук сме. Не виждам рибите играят. Давай да мятаме. О, подкори, подкори. Видя ли? Верно ли? Видя, верно ли? Видя ли е там? Не. Е там понякак. Давай. Тук са, има риби. Дай да видим водиците и пробваме да мятаме. Видях я. Штука. Штука. Мой някой разпер да е влезнал. Ма какво прави разпер от това блато? Обаче имаше риба, брат. Мисла, пробвам. Без метален повод. Май беше штука, има риба, брат. Ние сме първите, които идват на тая дупка. Просто няма други води. Ще пробваме това инквизитор. Ей, гледай какво имам. Имам малко пъпър, че ако са костури ще го вземат. Дай ще пробваме. Мога да не са влезнали штуки, а са влезнали костурчета. Да бе, това къде под коня, аз ти казах, че е хищник. Я да видя. Ето го виж как е са изпрака. И се крият в тревите. Хора, мятаме вече 40 минути без удар. Подгониха тук там малки костурчета. Последваха ни едно, но няма и следа от щуки. За съжаление, или не са влезнали щуки тук, или просто не сме им оцелили часа. Но факт, че вече мятаме какво ли не и нямаме удар. Много ми се искаше поне тая мъка, която изживяхме до тук, да се възнагради, но не, сега се връщаме. Ето диви патици. Диви патици минават, тук сме в центъра на джунглата, на нищото, където не може и да стъпи човешки крак, нормален, но никакъв късмет. А си представете, ако имаше тук щуки по 10 кила, деца влезнали в Дунава да си фърлят хайвера и са останали тук от зимата, щеше да бъде екшен, но за съжаление не всеки път е така, както ние го сънуваме и както ни се иска. Ай са, обратно през комарите и през джунглите. Еми това е. Успяхме да стигнем до целта си, но за съжаление без успех. Ще пробваме пак есента, когато спадне водата, да видим дали все пак няма някой изгладняващ тук. Сега продължаваме в тресавищата, възможно най-напред, и може да палнем лодката, да се опитаме да хванем някой разпер преди да се е стъмнило, и след това почва вечерното приключение. Реално, ако е малко риби, то виж какво става тук. Тия риби могат се насекат, тъй като не са на гъсто. Гледай тук какви джунгли са. Да, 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 това трябва да спадне, за да се види къде са рибите. Е, тук искам да видите, тук е уникално. Да, то е по-хубаво там, дето бях. Никога не правете това, особено сами. Много е опасно. Е, тук е чисто и няма трева. Тук е другата дупка. Има парче от мрежа. Парче от мрежа. Тук е втората дупка. То смърди, вато. Нека е тук има умрело животно. И тук. И да пробваме от там, дето водата си преправя път. Тук внимавай. Усеща се като 2 метра. Нема, някоя дупка. Намери ли пътя? Да, тук има
една еко пакета, много е хубава. Ела, ще ти я покажа. Ей, от тук. Добре. Това дали е ядливо? Не, да го пробваш. Тук му пристигнах. И е сега, точно да се откажа от риболова. И е сега е тук, подгони на брега един разпер. Точно в нищото. Сега ще се опитам да го хвана. Това ще е епично, ако тук не го хванем на ръба на острова. Много яко с дъни, зато ни е корен. Захождам от тук. Риболова на Дунава, хора, калява. Често сме капо, обикаляме километри и накрая няма абсолютно нищо. Изхабих и батериите на камерата. Я да видим тук екофлоучето. Зелено. Смяна. Ей, сега избуха един разпер и той не удари. Днеска няма да ядеме риба. Не изяждай мечтите си по принуда. Трябва да запалим огън, защото точно след малко излизат хапещите комари. До след малко вървяха рояци след мене, а сега ще ни атакуват тук и то жестоко. В момента сме на любилнята на комарите, тези, които са от аеца и могат да излетят с вас. Така че се залавяме за работа и да ви покажа един трик против хапане на комари. Почна се. Направо убиват. Ето това ви е спасението за комари. Кора от яйца, директно я палим. Защо кора от яйца? Защото дими яко и не изгаря. Сега я разпалваме хубаво и след това оставяме да тлее. Айде сега да ви видя, гадове. Бегайте от палатката. Вече имаме огън. Чао, комари! След малко почваме с страшните истории. Взимам един пън и идвам. Хора, не знам дали ги чувате, сега ще запазя тишина и само чуйте. Почват да вият оттам и оттам чакалите. Преди малко се чуха много силно от към Румъния. Точно сега спряха. Сега спряха, ще видим вечерта дали пак ще почне. И на румънския бряг също има огън там в далечината. Много интересно. На този остров съм срещал два пъти диви прасета. Единия път беше когато прасето премина буквално на 20 метра от мене, скочи от единия бряг, преплува канала и избяга в Бучумиша. Тогава го гонеха лоджиите, по-точно кучетата. А втория път видяхме три пъти по-огромно прасе, към 170-180 кг. Поне така каза ловджията, който беше с мен на лодката, беше тръгнал да прекосява от този остров към другия, но като ни видя, понеже го гонят ловджиите, като ни видя и се забива в шубраците, а там, за другия остров, има диви коне, т.е. полудиви коне, които си живеят свободно на него. Показал съм ги виги в други клипове от любимите ви приключения острова на прасетата. Та там наши сънародници са ходили и са се опитвали да крадат коне, успявали са 2-3 пъти да крадат коне и поне така историята, която ми разказаха е, че човек, който е крал конете там, един ден просто не се е върнал и се води безследно изчезнал. Така и не са разбрали какво се е случило с него, дали е вярна или не тази история, не мога да ви кажа, но се носят такива митове и легенди за тези острови и доста други страхотии са се случвали тук. Най-малкото, което чухте чакалите преди малко, да видим как ще нощуваме и как спим тази вечер. С комарите се справихме, както ви казах. Ето това е панацеята, дори да не сте запалили огън, това ви е едно от нещата, които ви спасява. Кори от яйца, палите ги, гасите ги и след това само димят и комарите бягат с 300. Това е за днес, сега очакваме утрешния ден с нетърпение да се събудим с гледка към Дунава. Е, сега вместо да сме на тоя лайнер, седиме на острова. Това изглежда с
ресторант 5 звезди, хотелска част, вижте колко е огромно. Само сега ще ви покажа за какво става на въпроса. Огромен кораб. С тия кораби правят такива евротурове по Дунава. Дет се вика, това си е подвижна дискотека. Сега минава доста близо до нас. Който не си търси дърва на време, се налага да влиза навътре в острова да си търси сухи клонки за огън. Това са приятните звуци на щурчетата тук. Но преди малко, като завиха чакалите си, е страшничко. В момента виждаме мрежари. Не знам дали може да се сумне, обаче прибират мрежата. Прибират мрежата на остров. Тук мрежите са легални. Имате право да ловите с мрежа. Това беше странно. Еми ги пас, как да ги познавам, аз не мога да ги бия. Някой ни поздрави тук с... Някой ни поздрави със здравейте, твичери. Те са в 12 часа вечерта. Ма кой беше? Аз някак го познавам, даже не видях кой. Някаква лодка. Те явно са ни видели, защото ни осветиха с голям фенер. Ей, дед се вика и на изоставен остров не мога да дойдеш и да не се намерите. Оня ден по страната на Дунава едно дете иска да се снима. Викам, Мишо, моля, снимам. Викам, как да преплувам до твоята лодка? Ама това беше интересно. Сигурно са някакви рибари, ама не можа да ги разпознах. Хора, ето там в далечината. Има хора, вадят мрежа. Много интересно, какво е това? Това, което се води, не е лодка. Просто качи мандура, то виж, че не прави вълни. Това е много интересно зад него. Дали не е някаква светеща шамандура? Да. А, не. Това е нещо като мрежа. Е, са отзад ще минат мрежарите, сега ще ти видите. Ти не достатъчно шум с тебе. Е, ти си целият светичалника, брат. Ей, кой си, бе? Има ли нещо? Нема нищо. А! За сега ли? Дайте некоя риба, ако фанете, да я видим. Интересно е, че те ме познават. Явно знаят, че ще нощувам тук. Тая вечер и минават. Ние се пазахме да не са някакви румънски мрежари. В момента, в който сметнах... Какво става, Мишо? Хубаво е поне, че хората знаят къде сме. Не са хванали нищо. Но не искаха да кажат кои са, нали, което е интересно. Аз като го питах кой си, не каза кои са. Явно, че се е разбрал, толкова злодой не е голям град. Твичари, мичари. Ще е интересно тая нощ. Има интересни неща, които наистина не ги очаквах. Срещната страна плямпат на румънски. Кипи си живот тук на острова, хора, и то сериозно. Ако се разходиме малко по-надолу или малко по-нагоре, със сигурност ще има и други биваци. Не сме единствените. Особено събота и неделя е фул тук. Дед се вика, като сме запалили огън, един комар не ни е захапал. Ето ги румънците, ма и румънците движат там с някакви лодки. Странно. Ще правим пак включване, ако мине нещо интересно. Yeah.
Его е див дунавски шаран от тия продълговатите. Вижте по какво се различава. Тия дунавските са с много издължено тяло, за разлика от тия другите. Его дивачето. Много красив. Оказва се, че познаваме мрежарите. До сега се крихме тук да не ни бият. Иде ли бе, Миро? Няма проблемация. За нула време вече свети зелено и е на 40%. А беше на 4 преди по-малко от час, час и нещо. Добра работа върши батериката. И другата батерия се зареди. Тук е на 93%. Тоест не сме изхабили нищо, а заредихме телефона почти до половината и две батерии, само 7% от джаджета е бъкнала. Най-доброто, което можеше да направим, е да хвърлиме батерията в палатката и да си пуснеме в контакт такова за комари. И да спиме на отворена палатка и сложиме това точно пред палатката, да не ни хапат комарите. Ай, хубаво да угасим огъня, така че да не стават пожари, това е най-важното. Между другото, тук не е никакво лошо в тази найлоновата къщичка. Даже държи леко топло. От тук съм си направил един процеп да дишам. Окей, но все пак ще спъв в палатката. Ако реши нещо да се наводнява положението, тогава влизам да спя тук. Аз съм над метър над водата. Ако не го бяхме направили леко на гриво и не бяхме избрали такива криви дървета, щеше да е супер. И да не е на една страна, доста, доста така удобничко. И като не сте на земята, не се усеща студа. Ей, влезна веднага в момента, в който светнах фенера, влезна някаква гигантска пеперуда тук. Бе, добре си я? Фу. Айде, твичери, лека нож. Ура, освен че умряхме от студ. Почна да вали и да гърми. Още не е запръскал. Не съм сигурен какво сме оставили отвън. Спря да вали, ама почна да гърми. Дано да ни се размине. И без това 24 часа изтича днес. Сега най-важното нещо е да си прибереме катуна. Винаги си прибирайте бокуците след вас, дори и тези, които не са ваши. Най-хубавото, че батерията на телефона е на 100% и сме готови да тръгваме. Времето се влуши, почна леко да вали и да гърми. Валенето не ни притеснява, обаче гърмежите не е на добре този. Идва оттам, не знам дали го чуете. Да се надяваме лодката да дойде съвсем скоро, защото ако почне загърми и затрещи, няма да дойде и лодка и ще останеме още 24 часа. А на вас, ако ви харесват такива видеа, не забравяйте да се абонирате и пишете долу в коментарите, искате ли да ги направим пак. Продължава да гърми все по-силно и идва към нас. Отзад е, ние не го виждаме тук, защото е чисто, обаче отзад идва нещо страшно. А уж по прогноза го даваха, че е окей, но въпреки това вечерта издържахме. Сега ако успеем да се приберем и като хората, само да ви покажа как ни изглежда буклук. Успяхме да си окомплектоваме целият буклук по този начин. Вътре са всякакви бутилки, кори от яйца, всякакви такива неща. Много добра работа свърши това фолио. Хора, почна да вече и да светка. Лодка още няма. Бедствието продължава. Ай, тук как скача един разперезът е тоя храст и не иска да се хване на нищо. През 2-3 часа унгър, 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 унгър. А в Румъния вече празнуват. Обаче много лошо светна. Гаси с телефона това без метал. Да, беше у румънско. Ама вече става риск лиц. Ай, сега ще завали, защото сега вече от всякъде е тъмно. Да, ето заваля. Та е, какво е, безшумна.
Далече. Как бе, човек, това си петна тук? Ти го виждаш, че е тук, но ще не дърми далече. Нашето спасение идване ни удари гръм. Остарай, учета, панари и курията! На косъм, товари ме! Туичери, пред магазина има ремонт и главният вход е запушен. Сега ще проследим Боби с неговата кола да ви покаже шортката. Стигате много по-лесно до магазина и винаги ще има къде да паркирате, дори и да дойдете с пир тук в Twitch Fishing. Хайде сега тръгваме да следиме Бобката. Както виждате, продължавате по Тодор Каблешков, подминавате Лидъл. Подминавате DM, след което не сливате, продължавате още малко направо. Оп, тук леко го изпуснах. Стигате до кофите, след което биете 10. И както виждате, тук вече има огромен паркинг, един, след това има огромен втори паркинг и се озовавате на сградата точно пред магазина тук при нас. Така че заповядайте с мен. Толкова е лесно и просто. Приятно пазаруване!